И здравейте на всички, аз съм Кристиян и днес ще направим един епизод на Clash Royale, в който ще играем с най-скъпия дек. Едно ме предизвикаха да го направя да играя с най-скъпия дек и да го снимам в клип. Аз ще направя няколко битки, обаче в Classic Challenge, защото не ми се падат купи. Не искам да падам купи и отново да се връщам на 7 арена. Така както виждате, декът е 7 еликсир. Никакъв шанс, според мен, да спечелим поне една игра. Но, все пак да видим. Втурваме се в първата битка. Да видим какво ще се случи. И ето, почваме. О, не майко, тук ще има да се пада много яко. Спнитваме трите мускетарки. И сега ще чакаме много, за да не се зареди още нещо да сложим. Но ако успея да сложа тук Royal Giant отдясно, да не ще успеем. Не успях. Не. Кофти. Сега нищо няма да направим. Направо ще е пълен фейл. Ето, аз нямам с какво да се защитя. Тук слагаме една пека. Няма, взеха ни единия тауър. Сега най-вероятно след малко ще не вземате Кингс тауъра. Така че тук слагаме един Lightning. Дали ще хванем Nightwitch-ката е въпроса. Да, успяхме. Тази пека обаче не успя да я удари, за да я убие. Той отново слага помпа. И аз имам помпа и я слагам. За да ми помогне малко, иначе сме тотално разгромени. Поне да имаме 1% шанс. Добре, той отново спринтва отзад трите мускетарки. Аз ще сложа Barbarian Hut тук. И точно за да му контролираме Battle Rama. Тук нямам с какво да се защитя. Чакам за трите мускетарки, обаче те през това време ни бият с 3 краун. Да, ето. Пълен фейл. Направо нямам думи. Но, щом сме почнали, ще го довършим чаленджа и 0-3 да стане. Все пак е предизвикателство. И вторваме се към втората битка. Така, имаме Barbarian Hut, Пека, Lightning и Lava Hound като за начало. Аз ще сложа Barbarian Hut, за да може да спаме Barbarian постоянно. О, и той има Пека. Той поставя Ice Wizard отново, аз поставям моята Пека отдясно, за да контрираме неговата. О, ето. Ето и Nightwitch, това напълно го очаквах, защото сега тези декове са страшно популярни. Един танк, Пека, Голем са страшно популярни и особено с един Nightwitch отзад и ето. Аз направо нямам шанс. Не. Това ще... Направо тук ще ни размажат като... Сега. Пускаме трите мускетарки. Защо не ги пуснах? И най-вероятно трябваше от моята страна, защото ето. Побеждават ни втора битка. Този епизод може би ще е около 6-7 минути. Не знам точно колко. Но да видим сега. Втурваме се и в трета битка. Да видим поне. Като сме почнали челенджа да го довършим до край. Така. Имаме Barbarian Hut. Така. Пускам Barbarian Hut тук, за да може да спаме барберианите за тормози противника. Той поставя Wizard, който ме навежда на мисълта, че отпред може да стои някой танк. Не, атакува от другата страна с Lumberjack. Не.
Идеята ми беше да отклоня Lumberjack към Royal Giant, обаче не успях. И тук слагаме един Lightning, за да вземем малко здраве от неговата кула. И ето, в момента аз нямам еликсир абсолютно никакъв. Аз и да я сложа тази помпа няма смисъл, освен ще чакам за трите мускетарки. Айде, зареждай по-бързо. И ето най-накрая ги пускаме. И сега той ако има ракета, Fireball, Lightning, край. King Tower ни е на 1400 деймъч, а неговата кула му е на 1524. Не знам защо се смее. Аз ще му пусна един thumbs-up. Така, пекта да не ще убие от барберините. Така, справя се с единия, да не ще убие. Да, ще убие и другия. Така, да не ще успее да стигне до тауъра. Не, тук пускаме лава хаунда. Колкото и само да си покажем, че имаме легендарна карта. О, той забравих за минион хорда. С това минион хорд лавата няма да може да направи абсолютно никакъв демидж. Тук слагаме Barbarian Hut. Той сега слага на Twitch Wizard и отпред ви гарантирам, че ще слои пеката. Това е гаранция. Обаче аз сега тук ще им ударя един Lightning. Не, защо не ударих Wizard-а? О, Принц, Lumberjack, Wizard и Nightwitch. Гледайте за какво нещо става на въпрос. Направо тук ни... О, и Юнит Барберани. Край си сипхам. Тук ще ни вземат... Почти е сигурно, че ще ни вземат на 3 краун. Даже е гарантирано. Слагам тук еликсир конектор, колкото да задържи атаката му. И в крайна сметка, ето. Губим. И третата игра. Good game, well played. Направо ни съсипха. Ето ги реплеите. 0-3, 0-3, 0-3. Направо разбихане. Да видим дали ще се падне нещо хубаво чест. Не, както и предполагах. И добре, приятели, надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да се абонирате и да дадете по един лайк. Аз бях Християн и до скоро!